People's Republic of China, a fourth of the world's population, incidentally, and the head of the whole intelligence system. So there's no question about that. There's nothing wrong with having a president who knows something about something, incidentally. Though I'd never worked in this field, well, I did once in Washington a little bit. But I thought I would push teaching Jane and John to read. I think that is one of the great lacks in our country. We're cheating our children, and I decided that there are very many good programs out there. Reading is fundamental. There are a lot of good ones, and that I could take a page from every first lady. Абсурдна конспирация, предполагам, ще кажат някои от вас сега, но защо толкова много жени до най-влиятелните мъже в света приличат все повече на бивши мъже? Току-що видяхме Барбара Буш във видеото, за която мислим официално, че е първа дама. Но някои твърдят, че Барбара всъщност не е родена жена. Сравненията на нейния череп, лицевата и структура, дори и стойката показват силно мъжки черти. Като добавим и теорията, че е дъщеря на Алистър Кроули, сатанист и окултист, нещата стават все по-зловещи и все по-интересни и все по-реални. Но ако оставим за момент Барбара на страна и се фокусираме върху някои по-пресни примери от наше време, може веднага да се сетим за жената на този президент, който всъщност може да му е баща. The person that is living in the Élysée Palace, Brigitte Macron, perhaps, is Jean-Michel Trogneux. Да, виждате как звучи. Аз съм леко объркан, но по темата има доста доказателства, така бих казал, с факти, някои, които са неоспорими. Може да гледате Кандис и всичките епизоди, които тя е направила, с факти, пак казвам, не конспиративни теории. Така, да продължим напред за Бриджит Макрон. Съпруга или съпруг с 24 години, по-възрастна от Емануел Макрон. Според мнозина не е просто стара любов, а трансджендър мъж, представен за жена. В интернет има снимки от младежките години, които просто не съвпадат. Въпросът е защо президентът на Франция би се оженил за мъж, представен за жена. Има много отговори, но нека да погледнем още един пример, пак от близкото минало, за Майкъл или Мишел Обама. Но това не го казвам аз, това го казва Джоан Ривърс. И скоро след това е починала. Тя казва точно. And do you think that the country will see the United States will see the first gay president or the first woman president? We already have it with Obama, so let's just calm down. Got it. You know Michelle is a I'm sorry, she's a what? A transgender. We all know. Oh my gosh. Oh gosh. It's okay. И последвалите конспиративни теории, които тя изобличава с факти. Барак Обама е наричал съпругът си Майкъл не веднъж и два пъти на публични събития, които са документирани. Michael and I also want to acknowledge your son Jack, who's deployed today. А структурата, дори дължината на ръцете и движенията, все сочат към мъжка физиология. Не знам Майкъл ли е, Мишел ли е, не знам. Но какво може да заключим? Това не са единични случаи, те са модел. Трансформацията на пола на съпругите на световните лидери може би не е случайност. Може би е част от по-голям план. Заличаване на нашите граници, налагане на нов ред и смазване на естественото семейство. Все пак, когато истината стане опасна, всички я наричаме теория. Или конспиративни теории, конспирация и така нататък. Но, вие какво мислите? Споделете в коментарите. До следващото видео.